Господин Герджиков е председател на 39-то Народно събрание, председател на Българския парламент. Господин Соколов, председател на фундацията Димитър Пешев. Господин Кирил Алексов, общински съветници, депутати и депутатки, има повече депутатки тук, отколкото депутати, сънародници, приятели, дами и господа. Аз съм много горд и щастлив. Като един от тези 49 000 евреи, които бяха спасени през времето на Холокоста в България, да бъда на тази историческа и символична церемония. Преди една година, на 19 ноември, със съдействието на Дружеството за дружба и приятелство в Израел, построихме паметника на Димитър Пешев. Една година след това, със съдействието и с помощта на Съюза на българските евреи, построяваме и този музей. Това е израз на благодарност и признателност. В тези 2 години, както жена ми и аз сме тук, направихме няколко такива дела в различни части на България. И няма да спреме, даже като се върнем, заедно с Съюза на българските евреи, заедно с Дружеството на приятелство в Израел, България, ще продължим да даваме израз по всички начини в Израел, в България и в целия свят за това, че българският народ във Втората световна война, господин Герджиков беше в този концерт на 22 май, който беше споменат от Йоси Кьосо. И за пръв път в Израел, след 54 години независимост, президента на Израел, Моше Кацав, каза това, което до сега не е било казано. Ако можехме да даваме награда и почет на народ, трябваше българския народ да получи не само Стефан и Кирил и още 14 достойни българи, признание и почет като праведниците на човечество на света. Българският народ трябва да го получи това. Браво!